16 часа на 29 август в районната избирателна комисия в Стара Загора документи за регистрация на кандидат депутатската си листа внесе Българският национален съюз Нова демокрация. Водач на листата е Петър Русев Петров, следван от Янка Фартунова. Общо шестима са претендентите за народното доверие от листата на партията. По време на телефонното ни обаждане преди редакционното приключване на днешната емисия на телевизия Стара Загора, от РИК проверяваха редовността на документите им, за да регистрират листата. Първата политическа партия, която регистрира кандидат депутатската си листа в Стара Загора, е ДПС. Както вече телевизия Стара Загора съобщи, водач е Делян Пеевски, който бе начало на листата на ДПС в Стара Загора за предсрочния парламентарен вот на 12 май миналата година. Втори е досегашният депутат на движението 27-ми Старозагорски избирателен район Халил Летифов, областен лидер на партията. Предложените кандидати за депутати в листата на ДПС са 9. Втората политическа сила, чиято листа регистрира РИК Стара Загора, е на коалиция АБВ. Българска партия Либерали, Обединен блок на труда и ФАГО. Регистрацията е извършена на 28 август. Водач на листата е професор Иван Станков, ректор на Тракийския университет и министър на земеделието в служебния кабинет на Марин Райков. Второ е доктор Фани Михайлова, следвана от още 9 млади кандидати с висок обществено-политически потенциал и професионален ресурс. Районната избирателна комисия ще приема документи за регистрация на кандидатските листи до 17 часа на 2 септември.